топлинни двойки връзки позволява производството на енергия чрез използването на електрически генератор и захранва нуждите на сондата New Horizons. Утрене 238 има период на полуразпад от 87,7 години. Това означава, че след 87,7 години ще имате половината от първоначалното количество източник на гориво. Това, което наистина казваме, е, че източникът на гориво наистина ще надживее действителния механичен живот на термоелектрическия генератор. С ядрените генератори, които използваме, можем или да генерираме, или да не генерираме енергия. Имаше непрекъсната реакция, както и допълнителни системи, инсталирани на сондата, които контролираха скоростта на реакция в зависимост от енергийните нужди на сондата. Като при марсохода Curiosity имаме батерии, така че когато не използваме